Добро утро! Днес ще бъде предимно слънчево, сутринта в източните райони, в отделни източни райони, както и покрай река Дунав, видимостта и към този час е намалена, а температурите към 6 часа са в интервала между 4 и 14 градуса, в София е около 9. Максимални температури днес за деня между 22 и 27 градуса, в София 24. Ще духа слаб в източна България, до умерен юго вятър. По Черноморието ще преобладава слънчево време. Преди обяд на места, видимостта и там ще бъде временно намалена, ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. Максимални температури между 18 и 21 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В планините и днес предимно слънчево време ще духа умерен вятър от север-северо-запад по високите и открити части от север северо исток. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде 17 градуса на 2000 метра около 11. И утре времето в страната ще остане топло с дневни температури предимно между 24 и 29 градуса. Ще бъде и слънчево сутринта на отделни места в източна България отново с намалена видимост, която обаче с появата на слаб северо-западен вятър бързо ще се подобри. В четвъртък и петък ще има по-значителни времени увеличения на облачността. Дневните температури слабо ще се понижат, но ще останат по-високи от нормалните за началото на месец ноември. През почивните дни от северо-запад облачността бързо ще се увеличи и в западната половина от страната се повишава вероятността за валежи. Така е прогнозата за времето. Останете с Денят започва.